предлага за кандидат за министър-председател на Република България господин Кирил Петков Петков, който да получи мандат за съставяне на правителство от президента на Република България господин Румен Радев от името на най-голямата парламентарна група 47-то Народно събрание. Уважаеми господин Петков, в изпълнение на Конституцията на Република България и в съответствие с резултатите от изборите за 47-то Народно събрание, ви връчвам получвателен мандат за съставяне на правителство. Върху вас и партиите партньори в коалицията пада отговорността да реформирате порочният властови модел на съдебна 12-годишна авторитарна правила. Да се справите с корупцията и беззаконието, с неравенствата и несправедливостта, които те пораждат. Знам, че осъзнавате, че ако не постигнете решителни оздравителни промени в прокуратурата и правораздаването, още в първите 100 дни, няма как коалицията да спечели битката за бъдещето на България. Желая ви успех в изграждането на свободна, демократична, просперираща и европейска България. Искам да ни върна директно проект състава на Министерски съвет с структурата и министрите в него. От този момент ние няма да губим нито ден и час, това, че днес се срещаме в събота. Надяваме се още в понеделник това правителство да бъде реалност. И така да бъде за следващите 4 години. Благодаря ви много. Добър ден. Мисля, че до тук е достатъчно. Да, здравейте. Ние от самото начало заявихме ясно, че единствената причина да тръгнем по този път е защото България има остра нужда от промяна. Това, което ще направим, ще вкараме абсолютно всичките си усилия. Ще събереме най-добрите хора в регулаторите, които до сега не са работили. Ще се надяваме да бъдем с стъпки напред в съдебната реформа. И се надявам, че българите, които са възложили огромно очакване в нас, ще бъдат доволни от нашата работа. Заедно с един глас, особено към нашите международни партньори, защото факта е, че веднага днес дадохме структурата на Министерски съвет с идеята, че още в понеделник ще има гласуване на извънредно заседание. Няма да губим нито минута. Знаем, че проблемите са много остри, те са във всички сфери и от тук нататък смисъла на правителството като служители на народа ще го върнем точно по този начин. И от първите закони, които се надяваме да променим, ще бъде свързано с съдебната власт и с КПКОНПИ. Ние сме го заявили не случайно. Желавам ви много по-химикалки.